Преди изобретяването на печатната преса през 1447 сватбите обикновено се обявяваха от градския глашатай и всеки, който си чуеше името, беше добре дошъл. През това време писмените сватбени покани са били използвани само от английската аристокрация. Благородническата класа възлага на монаси, опитни в калиграфията, да напишат на ръка съобщенията за сватбата. Поканите изобразяват семейния герб и са затваряни с восъчен печат. След появата на печатарската преса, техниките за печат се оказаха твърде елементарни, за да произвеждат стилни покани. Въпреки това вестниците стават популярни през 1600-та и по-богатата грамотна класа започва да отпечатва сватбените съобщения в местния вестник. По-висококачественият печат става възможен с изобретяването на печатната преса за гравиране на метални плочи през 1642. Гравираните покани се нуждаеха от време, за да изсъхнат, така че отгоре се поставяше тишу хартия, за да се предотвратят петна от мастил. Тази традиция остава и до днес.